Пътят на майката. Позитивни мисли за съчетаване на роли и идентичности. Приемам с любов всички аспекти на себе си. Майка, творец и професионалист. Моята креативност процъфтява във всяка област от живота ми. Давам си разрешение да бъда несъвършена и да се уча от всяко преживяване. Силата и нежността ми съжителстват в хармония, подкрепяйки ме във всяка роля. Доволна съм от пътя, по който вървя, и се доверявам на процеса на живота. Моята любов към изкуството и работата обогатяват майчинството ми и обратното. Позволявам си да намирам радост и удовлетворение в малките моменти на всекидневието. Уважавам границите си и възможностите си и се грижа за себе си с нежност и състрадание. Вярвам в способността си да балансирам различните аспекти на живота си с лекота. Моята уникална комбинация от идентичности ме прави силна и вдъхновяваща жена. Приемам промените в живота си като възможности за растеж и нови преживявания. Свързвам се с бебето си чрез любов и креативност, изграждайки здрава и дълбока връзка.